Имаме една много важна задача за теб. Искам да отидеш долу при лайк бутона. Е така, със силно положение. Штопан! Да го препукаш. Така че да пусиме месо в решетките на най-чарка. Бат Георги, не виждам къде отивам. Храсти има тук штунговици. Железни хращета. Елате при мене, елате при бако си. Днес ще изпробваме... нещо супер яко, което виждате. Откива коли просто. Направо ги откивам. Приплесвам. То се припука със силно положение. О! Добре, тук стана жлюп. Мисля, че успяхме да го приплесем. Имаме общо 4 на брой картечница и така със силно положение да си пукат, да си припукват. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Dextop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Ще е прадна! Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешния епизод на GTA 5. Както виждате, в момента се намираме в моята офисня. И това е защото днес ще разгледаме поредното скамазно превозно средство, което бе добавено в играта съвсем наскоро. Та, ако си отворя телефона, след това дойда ес тук на Warstock, може да видим, че тук има едно ново нещо. И разбира се, има някакви промоции, работи, штонговици, 5 лева намаление, нейклери и тези бронираните тежки неща. Но нас в момента ни интересува едно конкретно нещо, именно този Night Shark. И това представлява тя. Както разбрах, този автомобил е специален поради една причина. Той има картечница, която не знае къде се намира, но може да управляваме от шофьорското място, което е доста useful и нямаме друго подобно превозно средство в играта. Естествено, имаме 1000 други бронирани коли, но това би трябвало да е нещо малко по-различно. С това, нека го закупим така жлюп и ще го изпратим тук в офис гаражнята. И нека да отданем едно питие за здравето на най-чарка, да се почерпим за нашата нова поръчка. Жлюп! И вече когато сме пийняци, може да отидем да го разгледаме. Бамбара бимбара бум бум бум, слизам като чувал. Тук се намира нашият най-чарк и нека го разгледаме отблизота. Това е една гигантска тухла. Виждате, това е някаква ръбеста джипара, която би трябвало да е тежко бронирана. Не знае дали е устойчива на експлозии, но след малко ще разберем защо ще излезем навън и ще я тестваме. Да, тук имаме някакви дупки, някакви работи и в момента се чудя къде по дяволите се намира въпросната картечница, която ние може да управляваме. Така като гледам, не е на тавана, не е и отпред. Може би я добавяме, когато кастомизираме самото нещо. Нямам никаква идея, но тук отзад има ли нещо? Май някакви тръби. Това е нещо супер странно. Защо подявате алфпостите се намират от двете страни на това нещо и тук имаме гигантски теглич? Мисля, че има доста неща, които трябва да разучим за този въпросния най-чарк. Но сега, нека се качим вътре и да го подкараме към най-близкият шоп за модификейшени. Тъп, в момента се намираме навън и нека първо да чуем как звучи въпросното нещо. За целта ще слезем ето тук, ще се пуснем на first person и доколкото си помням, трябваше да натиснем ето този бутон тук. И сега, че развия към remote function-ите, може да запалим двигателя. Затова ще замълча и ще чуем как звучи това нещо. Това определено ми напомня на звука на една кола, която съществува така от бая време в играта, а именно Shafter V12. Но сега, нека да видим колко бързо е това нещо. С това ще му дадем малко енчалада и така. О, имаме пламъци! И, о да, определено имаме някаква картечница. Виждате мерника, да, ако направи така. О, имаме тежка картечница. И какво се случва тук? Има някой, който иска да ме бие. О, ела при мене. Ела. Ла, ти покажа аз как се справям с такива като теб. Виждате ли червената точка на минимапа? Това явно не е човек, който иска да се опита да ме приплесне. Но между другото това се управлява като лека кола. Не е точно като инсърджента, защото инсърджента се усеща като гигантски крайцере и така. Но това нещо не е точно така. Това е по-скоро като лека кола. Може би някоя от джипарите или нещо от сорта. Но пък, даже ми се струва по-стабилно от джипарите. Но това нещо определено се управлява доста добре за това, което е. Сега, нека продължим нагоре, да го видим как се справя оффроуд. О, шит, дейм!
Уау, как смазахме тази кола. По това разбираме, че това нещо е адски тежко. Но сега нека се качим тук горе в планината, за да видим как се прави това джипче оффроуд. И след това ще изпробваме неговата експлозивоустойчивост. Шибани храсти. Нямаме абсолютно никакви проблеми, когато тръгнем да катерим някакви бъйри, като ето тук ще се качим зад Вайнвуд табелата. И тук има някаква станция, нека да се опитаме да се жлюпнем вътре по някакъв начин. Ой, май парашют. Какво е това място? Защо не съм бил тук преди? Това нещо ново ли? Наистина никога не съм идвал тук. What the crap? Имаме охранка някъде. О, тази картечница. Но това ми се струва, че е нещо подобно на минигъна, който съществува в играта, като преносимо оръжие. И да, самата джипара е доста яка. Но сега, нека се запътим към моята бункерня, където ще апгрейднем това нещо и ще направим шлюп. Мисля, че дойде време да изпробваме колко ракети ще издържи с този Найчарк. Затова, нека започнем да броим. Една ракета, просто и така, оцеля. Две ракети. Аха, значи три ракети. Окей, това е по-малко от Инсърджента. Мисля, че Инсърджента издържа на 5. Но предвид колко по-бързо и маневрено е това от Инсърджента, определено бих предпочел е с тази бронирана кола пред Инсърджента. И най-лошото сега е, че ме гони полиция. Къде сте? Чумание! Не, полицията, не и днес, нека се скрие место тук за тези това борче. Штоинг! В момента не ме виждате. Но. Не. Как ме видя? Яше ракета! Тая гума си я взимам за вкъщи. Айде, довиждане! Мисля, че трябва да избягаме от полицията преди да продължим с нашите експерименти и штоинговици и петля за това. Нека се кашираме тук. Да се обадим на Лестър. О не, това не ми харесва. Това не ми харесва, ама изобщо. О не! Умри! Ей, така сваля хеликоптер, просто с един штоинг. Всичко е в огън и жупел, бягай към спасението. Колко много полиция ме гони. Не и днес. Окей, мисля, че се отървахме от полицията и сега е време да повикаме нашият Найчарк отново. Затова нека се обадим на механиковицата и да се надяваме, че тези 20 метра до пътя няма да са проблем. Сериозно ли? Защо? Тупа игра, нека се доближим една идея по-към пътя, примерно ето тук и ако вече тук ми откажеш шивания механик, просто ще го уволня, ще стане жлюп. Ще го изплескам, ще го приплесна със силно положение, както ви искам да приплеснете лайк бутона точно сега. Мамка му, не, просто не. Поръча е грешното нещо, как ста това? Добре, това беше нещо си. А това е Nightshade. Аха, другото беше Найчарк. Добре, това е яко изглеждаща кола. Мисля, че не трябва Найчейда за този епизод. Така ли, Найчарка. О! Ду! Да, успяхме да го изхакаме. Мисля, че е време да бягаме. Жлюп! О, тук ще лети край! О! Не е в реката! Ще се капеме у реката. Да се капеме у реката, стана работа. Добре, нека скачим тук и сме на буквално 10 метра от нашия бункер. С това, ако успея да се кача по тези скали, ще е много добре, нали, игра. Точно така, покатери се. Искам само да обърнем внимание на едно нещо. Това са нашите къси светлини, а ето това са дългите. Смисъл, това осветява на 1 км разстояние. И въпреки това не успях да видя този миниван. Но знаете ли какво ще случи с ето този тук? Ще стане жлюп. И кажа штоинг! Бай! Как успях да го припукам там? What? Добре. Ще се буди там под мосто. Аха, ето ни тук. Най-после в бункерията. И сега, нека да мръднем малко по-насаме, така тук да не стане жлюп като предния път, да не закачат тези колички. О не, този път минахме без абсолютно никакъв проблем. И сега, нека да го вкараме в ремаркето. Та, това е нашият Nightshade. Нека скачим вътре и да видим какви модификации може да направим по това превозно средство. Та, първото нещо, армор. Струва 50 000 да го апгрейдем на 100%. Нека направим това, е така жлюп. Естествено ще апгрейднем спирачките, ще апгрейднем... Оу!
И тук имаме bodywork. What? Window plates. Какво представляват window plates? Oh god damn, това е мега яко. Това го слагам още от сега. Това е супер яко. Може да си бронираме стъклата, може да бронираме други неща от самото превозно средство. О да, може да си слагаме допълнителна броня на вратите. Нека направим това сега. Е така. Може да си бронираме и фаровете. Това искам ли да го правя? Честно казано, не. Какво ще постигнем, когато бронираме фаровете си? Честно казано, нищо. Добре, нека пропуснем тази опция, но това на стоповете изглежда 10 пъти по-яко. И каква е логиката да нямаме броня на фаровете и да имаме на стоповете, не мога да ви кажа. Но смятам, че по този начин колата изглежда малко по-яко. Та, това са всичките опции за брони по нашето най-чейдениване. Нека апгрейдем двигателя на макс, естествено. Да видим какви опции имаме за ауспух. То това е нашият страничен ауспух. Тук имаме титания в ауспух. И имаме Dual Exit Exhaust. Та тази опция ни мести ауспуха от тук в страни. Ето тук отзад. Добре, това не изглежда зле, но не смятам да слагам това все още. Нека сложим титания в ауспух. И нека видим следващата опция, именно предните решетки. Така какво имаме тук? Имаме това нещо. Имаме го в някакво цвята. Имаме вертикални решетки, които също не изглежда зле. И имаме... Това ми харесва. Това определено ми харесва. Нека изберем тази най-долната опция, примерно е така. Това изглежда 10 пъти по-тежко и бронирано, затова нека оставим това. Нещо друго, което забелязах е, че тук имаме някакво нива на арморовица. Тоест, имаме левел 1 неща, имаме левел 2, които покриват малко по-голяма част от предния капак, и левел 3, които... те имат и дефлектори тук, точно пред самото предно стъкло. Това изглежда много яко, между другото, левел 3-ката. Добре, нека сложим primary color level 3 опции. И мисля, че нашето нещо е свръх тежко бронирано. Друго нещо, което искам да разгледам, е самото ливъри. Може да си променим и фаровете, но честно казано смятам да пропусна. Не мисля да слагам ксеноновици на това нещо. Но нека разгледаме какви дизайни имаме тук. В момента не може да видим абсолютно нищо, защото колата е облицена в тъмен цвят. Но сега ще поправим това, като е облицена в нещо светло, примерно в бяло. Е така. Жлюп. Това нещо изглежда супер яко в бяло, между другото. Нека видим какви джанти имаме всъщност. Дали може да ги боядисаме? Ноп, не може да ги боядисаме. GG. Но нека все пак да видим какви ливърите имаме тук. Те имаме този камуфлаж. Това, между другото, изглежда мега яко, когато всичко ни е в primary color и самия камуфлаж се прилива навсякъде. Та имаме това. Имаме този камуфлаж, имаме този. Това, между другото, не изглежда никак зле с... Въпросния, със след този камуфлаж, това не изглежда никак зле с 90's Sandbox. Но нека видим какви други камуфлажни имаме, тъй като отключих няколко. Те имаме и Digital Camo. Кое камо да си избера? Зависи всъщност какъв цвят ще е самата кола. Предполагам, ще оставя черна, тъй като в черно изглежда жестоко просто. Нека видим как ще изглежда в черно отново. Е така, ще направим абсолютно всичко в черно. И може би secondary color ще го оставим матов. Това нещо изглежда адски жестоко в момента. И да видим как ще изглежда това с пиксел камуфлажа. Примерно ето този. Честно казвам, това не изглежда никак зле. Нека изпробваме medium камуфлажа. Тази цветова комбинация не изглежда никак зле. Сиво с този digital камуфлаж и черни детайли. Смятам, че това изглежда мега найс. Но, нека видим какви са другите опции, които пропуснахме. Та ако го продавам това нещо, колко ще си? 834 000 дъничум. Дадох сигурно 2 милиона за това нещо до сега. Така че не, просто това е недопустимо. Но нека да апгрейднем окачването на Competition Suspension, да го свалим малко. Така би трябвало да имаме една идея по-добър хендлинг. Ще апгрейднем трансмисията, ще апгрейднем турбото и вече ускорението ни е преставана. Просто е така, със силно положение. Но нека видим какви джанти имаме тук. Това са нашите фабрични джанти, които между другото изглеждат много добре. Жалко, че не може да им променяме цвета. Ще да бъде много яко, но таки имаме някакви гигантски джанти, които... Не, това не отива на бронирана гигантска кола. Но тук на офроуд може би ще имаме още някакво избора. Тези гуми не знае защо, но изглеждат адски рошеви на това превозно средство.
като цяло фабричните джанти изглеждат най-яко. Просто самата гума е такава каква трябва да бъде, не са твърде прибрани, доста по-широки са от тези, които сложихме, както виждаме. И в момента като цяло се колебая дали да оставя тези джанти или да се върна на фабричните. Но знаете ли какво, нека оставим тези към момента. И ако когато излезам навън те са адски грозни, ще ги променя, защото и другите са доста готини. Но мисля, че това са повечето опции, мисля, че покрихме повече неща. Нека се върнем обратно на армор, да, тук имаме всичко, всякакви тещонговици. И мисля, че е време да излезем навън и да видим как се представя това нещо сега, когато то е апгрейднато. Окей, в момента се намираме в гаража и май размислих за тези джанти. Смятам, че са адски грозни. Особено това е сива кола. Смятам, че другите джанти ще отиват. Оп, подари ме ремаркето, стана жлюп. О-оу. О-оу, тук стана штоинг. Да, тези джанти са отвратителни, когато ги видях навънта. Нека да ги променим на фабричните. Всъщност тук на тюнер имаме ли нещо подходящо? Не, това са някакви спортни джанти. Нека сложим тези виждат адски тежки, бронирани, штойнати и всякакви такива неща. В момента се чудя дали искам този Digital Camo Camouflage или е този Urban Warrior дизайн, тъй като това смятам, че изглежда мега найс. Нека да направим така жлюп, да сложим този дизайн. И друго нещо, което искам да променим е самата табела. Нека сложим съкъма за табела, както традицията поваля. Жлюп. И друго нещо, което искам да видя е дали имаме прозорци. Вау, нямаме опция за прозорците, т.е. не може да ги затъмним. Това е странно. Смятам, че комбинацията с сиви джанти е доста по-яка и просто те си отиват със самото нещо. Ако сложим някакви къстъм джанти, започва да изглежда малко странно. Но смятам, че това е идеалният баланс, ето така. Смятам, че това нещо изглежда супер яко по начина, по който го направихме. Затова нека се качим вътре в него и да му разгледаме интериора, защото това нещо, което пропуснахме да направим, това като цяло прилича доста на интериора на Insurgent-нията. Но естествено тук имаме доста по-малки прозорци. Нямам идея как трябва да виждаме през това нещо. В смисъл, вижте колко малки са прозорците. Но изглежда яко. Определено изглежда яко. Окей, да отново сме в тежката бункерня. Нека взем джипарата, да излезем навън и да изпробваме. Сега, нека изпробваме малко оффроуд и така по това пътче. Това нещо е адски бързо. Вау! Картечницата е супер яка, между другото. Само дето не мога да свикна как се прицелвам с нея. Това нещо ускорява супер бързо. Сега нека никак спира. Това се управлява като спортна кола в играта. Стига, това е... Точно когато си казах, че след онзи бронирания инсърджент, който направихме в предния епизод, няма как да има по-тежка, по-брутална, по-ОП кола. Rockstar ни дават е това. Просто вижте как се катерят. Не в реката! Не в реката! Не в реката! Добре, явно водата не е проблем. Единственият проблем, който мога да видя от сега, е, че не е чак толкова високо проходимо, колкото и сърджента. Но това е нормално, защото е доста по-малка кола като цяло. Онази мантинела там можеше да изкатерим без проблем с инсърджента. Но това ни е малко трудно и може би малко невъзможно. Зависи от къде ще се хвърлим и как ще прелетим. До сега, следващото нещо, което искам да изпробваме, колко ракети ще успее да издържи това нещо преди да се взриви. Нека дойдем тук на инвентари да си купим малко штонговици, малко гранати, малко ракети и штонговици. 5 лева, 20 ракетки. Съмнявам се, че ще издържи 20, но нека видим колко ще издържи всъщност. Една. Две. Три. Те издържахме три. Предния път на третата се взриви. Четири. Пет. Добре, смисъл, това е Insurgent. Ето така. Това е чисто и просто Insurgent. Вау. Това е доста яка кола. Но сега нека си направим едно сепуко, защото полицията идва за нас. Така е жлюп. Е така се прави сепуко с гранатомет. Но нека си обадим на Морс Мючел да споръчаме отново колата. Защото трябва да се пребера се пак. По някакъв начин в момента съм насред пустинята. И стане жлюп. Ето е нашата количка отново при нас и нещо друго, което искам да направя е да разгледаме абсолютно всичко. Но това нека да отворим всички врати. Е така жлюп и... Сериозно, само вратите ли се отварят? Очаках поне багажника да може да се отвори. But nope. Няма такава опция, нито пък капанка може да отворим. Да, му съдеше! Това нещо събира 4 човека, което не е зле. И издържа 5 снаряда. И се движи адски бързо. Стабилна колица си е най-чарка. О! Дойде човек при нас. Не! Да не чум! Ще бъдеш сгазен.
Просто е така, може да си играем цял ден с него жлюп. О! О! Той е враждебен! Знаеш ли какво си имам аз, приятелю? Say hello to my little friend! Сега, дойде време да проверим колко тежко се забих. Но мисля, че дойде време да проверим дали неговия мотор е куршумоустойчив. Ще да кажа ракетоустойчив, but nope. Имаме само картечница и не може да ползваме някакви штанговици и работи, и гранати, и стики бомбове, което може да е... То се припука със силно положение. О! Добре, тук стана жлюп. Мисля, че успяхме да го приплеснем. Нека се върнем за още кръв, защото трябва да има месо в зъбите на комбайна и така. Месо в решетката на най-чарка трябва да има. Нека ми къде се намира ето този скамаз. Штоинк! Сгазихме го за силно положение. Е, това е то, тежката най-чарковица. Наистина една брутална колица. И смятам, че това е вероятно най-сигурната кола, която може да карате в едно GTA Online лобби, тъй като тя издържа на 5 ракети, предполагам 5 стики бомби. Принимаш, те са едно и също нещо. Ние от една и съща експлозивна мощ. Имаме и картечница на разположение. Смятам, че това наистина е едно супер яко превозно средство. Така че ако имате нещо от сорта на 2 милиона долара в GTA Online и искате тежка бронирана кола, силно ви препоръчам метод този HVI Night Shark. Наистина е най-брутална кола. Но, дами и господа, това ще бъде всичко от днешният епизод на GTA 5. Ако той ви е харесал, искам да припукате лайк бутона и така със силно положение, с палката. Пуснете го. Штоинг! Да се чува. Штото той? И с вас ще се следващия път за още скамази. Чао, чао!